И здравейте хора, аз съм Мирко и ще пракля на Clash of Clans. Има нов апдейт. Вече излезе. При Танхал левел 11, Драко левел 6, Беби Драко левел 5, Ексбол левел 5, Морта левел 10, Хибер Тесла левел 10 и те. Сега ще атакувам. Ще фарма. Ще опитам, ще намеря някой. Ще спра само на паза, докато намеря някой. И хора, ето намерих един. Ще го... не, че вече не ми показа купити. Тук да сложим. Тук. Да фармат. Ей, тъй малко. Да посипим. Да вземаме проценти. Преде ти дарка, браво. Така фарме ти. Дарка краде ти. Тей за дарка малко. Нападай, нападай, нападай. О, изтежи го. Дарка ми е маймуна малко. Можем проценти. Той вече няма нещо незащитено. Най-после. А вие вече няма. Вземете още малко, е. Още малко проценти. 6 да мога взема на една звездичка тая. Така, ман. О, кради. Още 4%. Не ми показа купичи вече. Поне взех дарк елексир. И така. Минус една изкупи. Сено. Поне взех дар. Селектир. Така. Нетуара. То някакви сме тук. И така, влизайте в моя клан. Ето бомб. Тауъра да ви покажа. Ето го. Ето. Бомб тавър. И така. Надявам се да ви е харесал клипът. Клипът. Ето кои сме в клана. И в лара кои сме. Заредил съм ги. На той мамо са донате. Нещо. Те е зарядил. И мен само заредили. Две миньони, два хограйдера, един уизър, 4. Виждате, играта си е доста добра. Виждате вече барак, така са. И нещата се правят за много по-малко време. Паша пусна да фарма. Щото... Така. Чакай, добре. Виждате, вече се правят за много по-малко време. Ето, един начин преди се правиш за 20 минути. Сега са за 8 секунди. Също преди се правиш за 20 секунди. И аз ще ви покажа и тоя. Да видите някои новите неща, как изглеждат. Така,
Значи, ето. Bomb Tower Level 5. X-Bow Level 5. Също добър. Ще и на X-Bow Level 5. Но мортарите още не, никой не гледам всички, но мортарите на 10 се още никой не си ги апгрейдва. То си направил още не от новите неща. И дава след и по-малко по-вече оградки. Бях кикнала и тоя, защото много ма трябваше. И е влязъл в някакъв Лариот клан. Тези са по-силни от нас, сега го видим тоя. Колко даркли има тоя у 5000. И. Така. Надявам се да ви харесало за сега как съм се развивал. И много други неща. Тук ще напиша задър. Има ли някой? Има ли някой? Вижте, взех един, значи, той го нападах с два арчера на трети. И го взех на почти една звезда, ама с два арчера на трети. Вижте го. Взех го. Беше, значи, асистен стане, ама ще го пръсна. Лесно го взех на танк. Защото те неща не са му покрити, че се спира на паза. Вижте, че разрушиха кланка, са още мисчат тук. Мортор е на път да ги убивам. Там е много на път. Едва на път са да ги убият. Лей, къв тъп тауър арчър. По-бързо е. И така си спечелих процентите. Така. Мой някой. Лара. Ето ни. Нас. Те ви покажа нас. Това е Давид. Това съм аз. Това е Гого. Това е Радо. Това е Дапрото, Алекс. Това е Дани. Това е Теноне. Шадобеге. Това е Иво. Това е Любобеге. И Кикичо. Кикичо. Сега ще покажа тея. Така, ето по първият. Вторият. Третият. Аз ще нападна и тоя. Не би сла да го взема. И тоя също може да нападна. Тоя, може би. Тоя. Всички мога напърна да падна. Тоя, вижте. Няма, ще бъде доста малко трудничко, тъй като вземете базите. И така. Добре, Ларът. Няма да посна сега. Кога ще станете с нубаска ми? Вижте до кой съм стигнал така. Шит. Шъпта на го нищежа. Така. Унищожих поне за 1%. Гол, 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 гол. 6%.
Ai, tu fala assim, tu fala mal. Essa menina. E tem que estar esperando o clipado. Така. И надявам се да ви хареса клипът, хора. Абонирайте за мен, за мама Мирка. И така, хора, надявам се да ви хареса клипът. Харесвайте клипът, коментирайте клипът. И го лайкнете. И чао за сега от мен.